Здравейте, аз съм Ив. И в момента ще оцеляваме. И ако умра, спирам клипчето. Сега в момента е 20 и 30 и аз след малко трябва да събера саплинки и нали това ще е клипчето. Още 2 части ще има. Добре. Стига. Добре, това може да не стигне. И в момента има нов скин, знам. Благодаря. Всеки има нов скин. И какво направих, дами и господа? Да. Това ми е скинът, който аз си го направих. И мисля да си стана така. И сега трябва да си направим кирка. И забравя съм как да играя. Направо. 4x4, 16. Да си направим един съндък. Ще снимам до 36, пък това е 31. И като ставим веднага 31 и 32, ще спратлипат. И така трябва да направим малко пръчки. Радем пръчки. Значи так. И так. Так. Дай 32. Това беше втора част и това беше